Знаеш ли кой е най-голямия бич на нашия век? Ще бъдеш шокиран. Самотата. Живеем в ера на сингалите. Самотата. Защо? Защото страдаме, болни сме от липса на доверие. Ако в най-скоро време не се излекуваме от липсата на доверие към хората, към себе си, към света като цяло, ще си останем сами во веки веков. А сам, знаете, човек не може да съществува. Ние сме социални същества и сме родени да живеем заедно. Изключително важна е темата за доверието и обширна. Ако и ти имаш този проблем, недоверие към хората, с които се запознаваш, недоверие към приятелите си, недоверие към роднините си, недоверие към колегите си, недоверие към работодателите си и към света като цяло, то ти нямаш доверие на себе си първо. Работи върху личностното си и духовно развитие. Най-бързият начин, по който може да се справиш с този проблем, е констелацията. Аз съм експерт в констелациите, интуитивните констелации. Ако желаеш, свържи се с мен. Заедно ще намерим корена на твоето недоверие, ще го отработим и ще се справим с този проблем. Хайде смело, чакам те!